Нещо много важно, което трябва да научим, е, че не всеки вярва като тебе. В смисъл имам предвид, всички вярваме в едно и също нещо, но вярата ти е лична и персонална и ти си на определена част от пътя, така да го кажа. Аз лично, съдейки по себе си, когато чета и се развълнувам и вляза в духа и ми е яко, и си мисля, че всички са така. Мисля си, че всички вярват като мен. Мисля си, че всички разбират това, което аз съм разбрал и на мен ми е показано, примерно, но всички сме различни, но това не трябва да е повод за разделение, а по-скоро да се учим един друг. По-скоро да се учим един друг. И ако на някой е дадено, примерно, повече, друг да може да вземе от него. Нещо такова. Мисля, че в 7 глава ще стане ясно точно за това, което искам да ви кажа и ще ви го визуализирам така, че да може да си го представите. Ще прочетем цялата глава, макар че посланието, темата, така да наречем, на лайфа е Божия път, в смисъл тясната пътека. И 7 глава от Матей започва да не осъждаме ближния, е обозначена. Не осъждайте, за да не бъдете съдени. Демек не съди, за да не бъдеш съден. Защото както вие съдите, така и Бог вас ще съди и с каквато мярка мерите, с такава ще ви отмери. Мярка означава да определиш един човек, да му сложиш мярка, примерно какво той може и какво не, да го примериш той колко знае според тебе, според твоето виждане, или пък той как се представя според твоето виждане, как той стои пред Бог, как той умен ли е, прост ли е. Ти го определяш, разбираш, но с каквато мярка ти го определяш, така ще се примери и на тебе. Затова много трябва да внимаваш какво говориш за другите. Бог има грижата за всеки един, но ти по-скоро нямаш такова право да казваш кой как седи и кой какво прави. Всеки се стреми. Какво казва Павел? Много ми харесва, сега ми дойде това слово. Едни проповядват Христос от добро разположение, а други от завист и гордост ли, как беше го казал. Но какво да кажа, века? Всички проповядват Христос, за това се радвам. И защо виждаш сламката в окото на брата си, а не забелязваш гредата в своето око? Да, това е, когато когато сме прочели нещо, научили сме нещо, разкрито ни е нещо и веднага бързаме да отидем да кажем на някой друг и веднага виждаме съчетата в неговото око. Примерно, на тебе ти е открито нещо, ти отиваш, виждаш един брат как мисли по по-различен начин, демек не му е открито все още това. И ти веднага бързаш да му извадиш съчетата, да му кажеш: брат, сега това не е така, аз много те обичам, обаче аз ще кажа как стоят нещата. В същото време ти не си изварил гредата от твоето око. В смисъл, трябва да премахнеш всичко, което те възпира да получиш, ако ти е дадено, да получиш другите с кротък дух и смирение и с любов. Или как тръзваш да кажеш на брата си: нека да изваря сламката от окото ти, когато в твоето око има греда. Бог иска да каже, че първо трябва да се вгледаме в нас, първо ние да изпитаме сърцето си, първо ние да изпитаме как седим пред Бог. Първо да гледаме към нас, а не към другите. Бог има грижата за всеки един, така че ти гледай себе си.
ти гледай себе си, защото нито някой друг може да направи нещо за твоята лична връзка с Бог и за твоето вървене по тясната пътека, нито ти можеш да направиш нещо в живота на някой, в неговото вървене по тясната пътека с Господ. В смисъл строго индивидуално е за всеки. Нито те могат да се бъркат на тебе, нито ти можеш да се бъркаш на тях. Може да се подкрепяме, може да се насърчаваме, може да се увещаваме, може да се успокояваме, може да си говорим слово, утеха, насърчение, изобличение, всичко. Но ти вървиш по тая пътека, разбираш ли? И още по-ясно ще ви стане нататък в главата. Бог иска да каже, че първо трябва да изпиташ сърцето си, първо да извадиш твоята греда, всичко, което не ти достига, ако Бог ти дава и ти искаш да дадеш на другите. Той ще научи как да го направиш по правилния начин. Защото когато искаш да го направиш от себе си, повечето пъти объркваш цялата работа. Подаваш се на емоции, напрягаш се, изнервяш се, почваш да питаш защо, как, иначе, докато когато Бог го направи с кротък дух, смирение и любов, няма как да не се получи. Но това е доколко ти си се доверил на Бог да работи в живота ти, а не колко ти искаш да разбереш как стават нещата и как най-добре ще станат нещата според тебе. Лицемерецо, първо извади гредата от своето око и тогава ще видиш ясно как да извадиш сламката от окото на брата си. Абсолютно, абсолютно. Първо премахни всичко, което ти липсва. Или придоби всичко, което ти липсва. Примерно, ако ти липсва спокойствие, придоби спокойствие, моли се за спокойствие и мир. Ако ти липсва мъдрост, моли се за мъдрост. Ако ти липсва любов, моли се за любов. Когато вече си готов, можеш по правилният начин да извадиш сламката от окото на брат си, вече ще се получат нещата. Не давайте светине на псетата, нито хвърляйте бисерите си пред свинете, да не би да ги стъпчат с краката си, много вероятно, и като се обърнат да ви разкъсат. Не само, че ще стъпчат това, което им казвате, няма да го приемат, въобще няма да стигне до тях, ще се подиграят с него, ще се обърнат и даже и ще ви разкъсат. Знам, че всеки, който е повярвал, иска да спаси целия свят, иска да каже на целия свят, иска да благовести на целия свят, иска всеки да достигне до това познание на Бог, който той е достигнал. Има някакъв комар тук, ще ме наеде сигурно, но не давайте светиня на псетата, не давайте това, което хората не са готови да чуят все още. Не си хабете думите на празно. Защото Бог, Христос казва, как да ви говоря за небесните неща, когато още сте на земните. Затова, когато някой е готов да слуша, ти ще разбереш. И когато е готов да слуша, ти ще му дадеш, естествено, ако има какво да му дадеш. Но който не е готов да слуша, както казва Словото, и огън да падне от небето, и някой да възкръсне от мъртвите, той няма да повярва. Поощрение за молитва и златното правило за живот. Амин, Живка. Добър вечер. На всички цъкаме и споделяме. Не те ли слуша, спри? Абсолютно. И това съм го разбрал по трудния начин, защото все искам да отида да кажа на някой без Бог да ми е казал, без Бог да ме е пратил, без да имам водителство. Аз от себе си искам да помогна, да кажа, да таковам. Това е добре, няма никакъв проблем.
Но това не означава, че човека ще приеме какво му кажеш, ще разбере какво му кажеш въобще. Но затова по-добре ти не дей очила, защото ти не знаеш какво правиш. Освен ако нямаш водителство. А нека Бог да ти прати към тебе хората готови да слушат. А тези страхове как да ги махаме? Кои страхове? Няма страх в любовта, няма страх при Бога. Той е махнал всеки страх, победил е целия свят, всичко в света, всеки страх, всеки грях, абсолютно всичко. Тия страхове, те са си от неприятела, който се опитва да те разколебае, който се опитва да те удари в идентичността, да ти каже това не е така, това няма как да бъде истина, ама мислиш, че сега като умреш наистина ще живееш вечно, ама мислиш и това, истина ли каза Бог, истина няма как да е истина, почваш едни такива тъпи въпроси да се задаваш, които не са от Бог. И той малко по малко, чрез съмнение, страх, той се работи, докато да отдели от Бог и вече ти си му подвластна на всяка една мисъл, която ти пуска и той вече се те държи. Но когато имаш пълно съзнание за кой си ти в Христос, той няма абсолютно никаква власт. А именно властта ти е дадена на тебе за всичко, да гониш всеки дух, да мачкаш змии, скорпии, да изцеляваш болни, да изгонваш духове, да съживяваш мъртъвци, цялата власт на небето и на земята. Абсолютно няма думата нечестивия. Да, има мисли и мисли в главата, страх от пътуване с автобус. Няма защо да те е страх, смисъл. Ако наистина се оповаваш на Господа, знаеш, че каквото и да става, Павел показва. И да живея, и да умра, пак съм на Господа. Каквото ме е отредил, нека това да стане. Няма никакъв смисъл от това да ме е страх, да се притеснявам, да ги мисля нещата. Както той благоволи, нека така да се случат нещата. Ако е рекал да умра, нека умра, макар че това никога няма да го изрече, никога няма да го пожелае някой да погине. А именно той винаги ще пази, винаги ще дава живот, защото той е този, който дава живот. Той е Творец, разбираш, че той прави всичко до най-малкия детайл в дълбочина, умишлено. Няма едно нещо в Вселената, в нашия свят и в отвъдния свят, в вечността, където да е оставил на произвола, на случайността. Това е абсурдно. Няма такова нещо. Всичко е с пълна замисъл до съвършенство, до най-малкия детайл, изработено, така да го кажа. Да. Искайте и ще ви се даде. Колко прост стих. А много хора казват, четат го това и се казват, колко ще е хубаво, нали? Да искам и да ми се даде. И веднага почва да си мисли той какво иска. Примерно, сега ако имах 2 милиона, ко ще да стане? Брат, Бог не му е проблем да ти даде 222 000 трилиарда милиона пари на секундата. Въпросът е, че твоето мислене изначално е грешно, затова той казва мислете за небесното, а не за земното, защото земното ще си погине с всичките си похоти, с всичките си неща, нищо няма да остане, всичко тленно ще изтлее, ще изчезне този свят, който е плътта. Затова мислете за небесното. Изначално мисълта ни е грешна, защото мислим поземно, но ако ти искайте и ще ви се даде, го приемеш за небесните неща, тогава се променят нещата много. Търсете и ще намерите. Абсолютно. Търсиш ли истината, ще я намериш. Ще се молиш, ще плачеш, ще търсиш тука, там, насам. Няма такова нещо. Ще търсиш истината и ще я намериш. Ще търсиш утеха и ще я намериш. Ще търсиш любов и ще я намериш. Всичко, което искаш, търси и ще намериш. Особено ако търсиш в Словото на Бог. Особено ако търсиш при Бог.
Няма такъв вариант, който да търсиш с цялото сърце и той да не ти даде това, което търсиш. Хлопайте и ще ви се отвори. Искайте и ще ви се даде. Хлопаш, той ти отваря и ти казва: да, синко, и ти кажеш: татко, сега ми трябва това. Добре, ето. Защото всеки, който иска, получава. Сега получава. Не ще получи някога си там във бъдещето. Нали? Всеки, който иска, сега искаш, сега получаваш. Но има пак разграфение, трябва да се направи за една молитва. Ако нещо не се случи сега, когато го искаш, има няколко варианта. Да, ето ти го, готов си, заповядай, синко, обичам те. Не, още не си готов, още не се е изпълнило времето, за да стане това нещо. Още ти не си готов за това нещо да го получиш. И не, няма да ти го дам, защото знам, че това нещо не е добро за теб. Аз искам само най-доброто за тебе. Как ще се развият после нещата след това, вече е друга тема. Но това са вариантите. Иска прошение и молитва, да. Не, Галя, не е духовна битка, това си е вътре в тебе, просто трябва да кажеш, че повече няма да те е страх да го предадеш на Бога и той ще освободи от това нещо. Абсолютно няма също какво да воюваш, защото тя битката вече е извоювана, спечелена от Господ Исус. И апостолите също са воювали, затова Павел казва: ние сме слаби, а вие сте силни, защото на тях им се е наложило да преминат през много неща, през гонение, да умрат за верата, да утвърдят верата, да умрат за Христос. На тях им е дадено. И те са били, както го описва точно Павел, така си го представям всички апостоли, много пъти в нищета, голи, гладни, жадни, много пъти бити, много пъти гонени, много пъти... през всичко са минали. През всичко са минали. И който търси намира, и на този, който хлопа, ще се отвори. Има ли между вас човек, който когато синът му поиска хляб, да му даде камък? И когато поиска риба, да му даде змия? Само да разгледаме това нещо. Когато поискаш... вижте каква съпоставка прави: хляб и риба, веднага се сетих как ги умножи. Има ли човек, който когато синът му поиска хляб, да му даде камък? Демек, може ли да поискаш нещо от Бог и той да ти даде нещо, което е... Да му поискаш хляб, той да ти даде камък, или да му поискаш риба, той да ти даде змия? Нали? Не знам. И тъй, ако вие, колкото и да сте лоши, в друг превод пише: и тъй, ако вие, които сте лоши, добър вечер, Жорка, знаете да давате добри неща на децата си. Демек, вие хората, щом по-човешки давате и искате най-доброто за децата си и ги глезите, им давате и се лишавате да имат всичко, нали, да имат хляб, а не камък, да имат риба, а не змия, да им дадете всичко, нали, но вие, които сте лоши, изначално, които сте лоши, казва Бог, пък искате да дадете всичко на децата си. Така, то колко повече вашият небесен Отец ще даде добри неща на онези, които искат от Него. Колко повече.
Нашия татко ще ни даде добри неща от онези, които искат от него. Искайте и ще ви се даде. До сега нищо не сте искали в моето име. Искайте и ще получите. И няма аз да питам Отец, а Отец сам ще ви даде, защото Отец сам ви люби, понеже вие възлюбихте мен и повярвахте в единородния син. Алелуя! Затова синът има право да даде каквото и Отец има право да даде. Той е предал всичко на сина, разбирате ли? Това е легендарно просто. Много хубаво сравнение прави, че всички са лоши, всички отпаднаха от славата на Бог, всички се грешиха, обаче искат да правят добри неща за децата си. Колко повече Отец ще направи за всеки, който иска от него. Ние всички сме чеда на Бог, всички, Той ни е баща, разбирате ли? Той иска на всеки един да даде добри неща и не само добри неща, а прекалено добри неща иска да даде на всеки един. Всеки, който иска от него, той няма проблем да ти даде, разбираш ли? Няма проблем да ти даде. Абсолютно няма проблем да ти даде всичко, което искаш някога. Има ли нещо трудно и невъзможно за Бога? Така се зададе въпроса. Няма. Ами тогава, защо да му е проблем и да му е трудно да ти даде нещо, което искаш? Сибелче, здравей! Бъди благословена! Радвам се да те видя. Така че, да, и тъй правете на другите това, което искате те да ви правят. Защото това е, на което законът и пророците учат. Буквално той ти казва, за това е даден законът, за това говориха пророците, за това се опитваше, за това беше целият Стар Завет и всичките неща, които искаха хората и Бог им ги даде. Това е същността на закона, да с други думи, по Новия Завет, възлюби ближния, както обичаш себе си. Защото правете на другите това, което искате те да ви правят. Демек, ако искаш те да ти правят зло на тебе, прави им зло, но ако не искаш те да ти правят зло, прави им добро и те ще ти върнат добро, разбираш ли? Дори да не ти върнат, това си е вече за тях осъждение. Ти си чист пред Бога, ти не си съгрешил, ти стоиш право пред Него, Той те освобождава от всичко, Той те защитава от всичко, Той те оправдава от всичко. Това е най-важното нещо. Ти пред Бога да си чист, ти пред Него да седиш правилно, не пред хората, не пред който и да било друг. Това е същината на закона, която много хора изтърваха, много хора пропуснаха, много хора не можаха да видят, а хора, които знаеха закона до последната точка и до всяка една запетайка. Те знаеха от корица до корица целия закон в последователност, в контекст, във всичко. Те бяха изучили Словото перфектно. Обаче същината им обягна, разбирате ли? Защото Бог не гледа на лице, а на сърце. Той не гледа на това видимото, на което ти гледаш като човек. Той гледа на невидимото. Винаги, абсолютно 90% от Словото е за невидимото, за това, което не се вижда. Защото видимото, това, което виждаш, пусни се звука. Добре. Видимото, това, което виждаш, произлиза от невидимото. Затова Бог иска първо да оправиш невидимото, за да ти се оправи и видимото. Но ти, за да оправиш невидимото, трябва да повярваш, че има невидимо. Трябва да повярваш, да затвориш малко тия очи и да повярваш в невидимото. И вече почваш да оправяш отзад напред, от задния фон, от невидимото, от духа към плътта да оправяш нещата. Защото плътта си е плът. Бог казва, не това, което не плътта трябва да се новороди, а това, което е в тебе, духът ти трябва да се новороди. Защото плътта си е плът, духът си е дух. Двата пътя,
О, това е същината на главата и същината на словото тая вечер. Влезте през тясната врата, защото широка е вратата и просторен е пътят, които водят към погибел. И мнозина минават през тях, защото тясна е вратата и стеснен е пътят, които водят към живота, а малцина ги намират. Тук и нататък под живот се разбира вечния живот. А вечният живот в кой е? В Господ Исус Христос. Абсолютно, абсолютно. Това даже не е въпрос. Но винаги, когато кажем вечен живот, това означава преизобилен вечен живот в Бога. Означава в контекст в Бога, защото извън Бога няма живот, камо ли вечен. Има вечно отделение, което хората наричат ад. Абсолютно. И искам да ви кажа за тясната врата и за тясната пътека, стеснения път. Представете си много различни врати и много различни хора седят при тия врати и решават да влезнат през тая врата, нали? Да се зададат този въпрос, който аз се зададах. Вярвам в Бог, обаче не знам кой е Бог. Искам да разбера кой е той Бог, в смисъл от всичките представени на земята неща, всичките мисли, които имам в главата. Искам да разбера истината. Кой е Бог? Искам да го позная. Ако наистина има Бог, искам да го позная. И отваряш тая врата и влизаш. И Бог ти казва чакай само да как беше Откровение на Йоан 3 глава 19 стих или 20 беше. Да, 20. Ето аз стоя пред вратата и хлопам. Ако някой чуе гласа ми и отвори вратата, ще вляза при него и ще вечерям с него и той с мене. Демек, тая врата, както седи, Бог е от другата страна и той чука и хлопа постоянно да те търси, постоянно да вика. И ти ако отвориш тая врата, той ще се открие и ти ще го намериш и вече ще започнеш да вървиш по тясната пътека. Представиш, че за тая врата има тясна пътека, която само ти можеш да се побереш. В смисъл е така, буквално даже тясна пътека, няма място за никой друг. Това е индивидуалната ти връзка с Бог. Само Той върви пред тебе в тая пътека, ти го следваш, но не можеш да вземеш никой със себе си по тая пътека, защото тя е лично за тебе, както и всички останали, които са пред вратите и влязат във вратите. Те вървят по тясната индивидуална пътека, всеки един сам за себе си. И много важно, никой не може да вземе някой друг на гърба си в неговата пътека. Всеки си отваря собствената врата и се върви по собствената пътека. Разбирате ли? Затова ти не можеш да вземеш никой по тази пътека със себе си. Може да им помагаш, може да ги виждаш. То е като по пътя, който вървиш, може да виждаш и другите, че вървят по същия път, но са стигнали прямо до някъде. Можеш да ги побутнеш, да ги насърчиш, може да им извикаш нещо, нали? Ако те чуят, да продължат да вървят, нали, по тая пътека. Но нито можеш да отидеш на тяхната пътека и да им помогнеш, нали, да ги бутнеш да вървят, нито те могат да дойдат при тебе, нито можеш да го вземеш от неговата пътека на твоята пътека, да го носиш на гръб и да вървиш с него. Не можеш нищо, разбираш, в тая пътека влизаш, вървиш индивидуално, връзката ти с Бог е персонална само за тебе, както за всеки един човек. И това е много яко откровение, което онзи ден говорихме с брат Марти и така много хубаво каза и аз го фанах оттам, че не можеш да носиш никой през пътя, който вървиш, защото той е индивидуално само за тебе, както и другите хора, нали. А иначе, просторният път, който води към погибел, това е пътя на света. Пътя, на който са се запътили всички на този свят, които или не искат, или отхвърлят да познаят Бог. Това е вече избора, свободната воля, нали? Но той е просторният път, лесният път, всичко да ти е наред сега в този свят
в сега всичко да ти е наред, да имаш пари, семейство, коли, жени, всичко, което искаш, всичките прищявки на плата да си ги изпълниш, сега да ти е добре. Това е просторния път. Можеш да вървиш с него, в него, можеш всичко да ти е дарено, можеш всичко да имаш. Обаче, този път не води към нищо добро, този път води към погибел. Този път нищо завърши към му е вечно отделение от Бог. Сега, не знам как ги виждате вие нещата, но мислете за небесното, а не за земното, защото всичко земно ще изчезне, ще изтлей, ще умре, ще извехтей. Всичко земно е временно, разбирате ли? Така че няма никакво значение колко пари ще придобиеш на този свят, какъв статус ще направиш, колко деца ще имаш, колко жени ще имаш, колко коли ще имаш. Всички тия неща нямат абсолютно никакво значение, защото един ден всичко ще свърши. И това е доста нелогично да го виждаш така, ще живея сега, пък каквото стане после. Аз ще ми е много тъпо цял живот да съм градял, да съм направил супер много неща и в един момент да не очаквам от никъде нищо, но да знам, че ще умра със сигурност, защото всеки умира. И да знам просто, че един ден ще падна и всичко, дето съм градял, айде, отива по дяволите, аз умирам и не знам какво става. Черен екран, какво ще да става, не знам, там като дойде времето ще го мисля. Не можеш да разсъждаваш така. Не можеш да разсъждаваш така. Аз знам какво ще стане. Знам какво ще стане. Така че и Бог знае какво ще стане. И Той не мълчи по въпроса. Както и аз не мълча по въпроса. Това е нелепо просто да знаеш какво ще стане и да не кажеш на не. Но хората просто не се задават въпроси, искат сега да им е угодно, сега да имат всичко, сега да им е лесно, сега да не се трудят, сега да нямат трудности, сега ако може всичко да се нареди, сега ако може Бог всичко да им даде, сега да им е лесно. Но Бог казва, в твоя свят ще имате скърби, но дързайте, борете се. Аз победих света, победих всичко в него. Болка, тъга, болести, дяволи, демони, всичките глупости на този свят победени са. Така че дързайте. В този свят все още ги има тия неща, все още ще ги преживявате, все още ще умират ваши близки, все още ще ви се случват кофти неща, все още някой ще ви прецака, все още всичко, което се случва в света, все още ще се случва. Но дързайте, защото вашата надежда е в Господа. И когато вие гледате към Господа, не гледате към това, което се случва, защото ако гледате към това, което се случва, вие ще превъртите играта, защото човек без вяра, ти си загубен, ти си просто, представи си, в едно огромно, безгранично блато, нямаш нищо, за което да се хванеш наоколо и гледаш да се хванеш за себе си. Да, няма като се хванеш за себе си, ти не можеш да се изкараш само от блатото, защото ти буксуваш на едно място и затъваш още повече и още повече. Търсиш да се хванеш за нещо, но няма за какво, защото нямаш надежда. И само външен фактор може да ти подаде нещо, за което да се хванеш и да кажеш, това е, има надежда, мога да се хвана за нещо и да не потъна в това блато, но когато гледаш и нямаш надежда, ти потъваш в това блато, то те обзема, задушава ти семето на вярата, задушава ти всичко, плевелите те задушават и ти вече си потънал. Това не означава, че не може да излезеш дори и да си потънал. Въпросът е, че там идва надеждата, която много хора нямат надежда. Нямат и вяра. На нищо не се надяват. Но как ще живееш без надежда? Аз не бих могъл да живея без надежда. А най-голямата надежда е Господ Исус Христос. Предпазване от лъжепророци. Ако сте забелязали, много в Новия Завет на доста от посланията и Евангелията има предпазване от лъжепророци, предупреждение от лъжепророци,
осъждане за лъжливо изповядване. Много се набляга на това нещо. На хората, които лъжливо се едно вярват и проповядват. Може сами да прочетете и да видите колко много се набляга на това нещо. Пазете се от лъжливите пророци, те идват при вас в овча кожа, а отвътре са вълци грабители. Оп, как е, Борка? Да, бе, ти как си? Отвътре са вълци грабители, те искат не да пасат стадото, а да пасат себе си, искат да облагодетелстват себе си. Преструват се на загрижени се, едно така да го кажа, на много святи, на лъжливо смирени, но търсят личната изгода, не търсят да доближат до Христос, а да доближат до себе си. Ами да, заед съм, ама ще се чуем тия дни. По плодовете им ще ги познаете. Кои са тия плодове? Бог казва, това са плодовете на вярата им. Демек, всичко, което е в сърцето ти, то ще излезе и наяве. Ако ти нямаш вяра, това ще показваш и наяве. И хората, които имат вяра, ще го виждат прекалено ясно. Ако ти имаш вяра и това ще показваш, такива ще са ти плодовете, плодът на вярата, това е, вече идват делата, дето Яков, вяра без дела е мъртва, защото без вяра няма как да има дела, защото вярата ти в това, което вярваш в Христос, възпроизвежда добрите дела. Затова по плодовете ще ги познаете, по това, което правят, по това, което вършат, по това ще ги познаете. Бог какво казва? Слушайте всичко, което ви говорят фарисеите, но не правете каквото те правят, не следвайте делата им, защото те говорят, но не изпълняват. Връзват тежки бремена на хората, но и с пръст не искат да ги помръднат. Да. Това иска да каже, че всичко, което е в сърцето на човека, той, каквото ти е вътре, това ще показваш и навънка. Ти не можеш да го фалшифицираш, можеш да излъжеш хората, но не можеш да излъжеш Бог, не можеш да излъжеш Святия Дух. Няма как просто да скриеш, всичко пред него е голо и открито. Съжалявам, ако си помислил, че можеш да излъжеш Святия Дух, спомни си за мъжа и жената, която продадоха всичко, отидаха пред апостолите, паднаха пред краката им, казаха: ето всичко, което имаме, даваме ви го, искаме да помогнем там на служението ви, на делото ви, вярваме в вашия Бог. Вземете всичко, което имаме, нали? Продадахме всичко, даваме ви всичко. Ама Святия Дух каза на Петър: я ги питай, вика, дали не са скрили нещо случайно, да са излъгали, нали? Петър отиде, пита ги, вика: вие сигурни ли сте, че дадахте абсолютно всичко от полето и там къщата, нивата, която сте продали за служението и не сте скатали нищо на страна? Да, няма такова нещо, всичко дадахме, нищо не сме скрили. Бам, направо на момента умря мъжа. Жената вика: къде е мъжа, къде е това, къде е онова? Петър отиде при нея, вика: питах мъжа ти един въпрос. Той ми отговори и вече го няма. Викам, ще питам същия въпрос. Вярно ли е, че продадахте всичко, което имате и не дадахте всичко от него и не сте скрили нищо от това, дори и малко? Не, как ще сме скрили, няма такова нещо, не може да бъде това нещо. Бам, и жената на секундата умря. За това, че Петър им каза: ти си мислиш, че лъжеш мене, но ти не можеш да излъжеш Святия Дух. За това, че помисли, че може да излъжеш Святия Дух, съжалявам. Бере ли се грозди от тръни или смокини от репей? Така всяко добро дърво дава добри плодове, а лошото дърво дава лоши плодове. Това е малко като персоналната пътека, която ви казах. От добро дърво излиза добър плод.
Не може от добро дърво да излезе лош плод. И от лошо дърво излиза лош плод. Не може от лошо дърво да излезе добър плод. То е логично, разбирате ли? Бог така е направил нещата в баланс, в Божия ред, в съвършенство, че всичко има смисъл, всичко е логично, дори и по-човешки. Защото ако можеше добро дърво да дава лош плод, какъв ще да е смисъл на това нещо? Какъв ще да е смисъла? Тогава нямаше да е добро дървото, разбирате ли? И пак поговорката е вярна. Ако добро дърво дава лош плод, то значи не е добро дърво, а е лошо дърво. Има два варианта. Или си добро дърво, или си лошо дърво. В смисъл, малко така строго седят нещата, но това е или си вярващ, или си невярващ. Или избираш да вярваш в Господ, или избираш да си вярваш в своите си разбирания и в себе си. Всяко дърво, което не дава добър плод, се отсича и се хвърля в огън. Демек, всяко дърво, което не е добро. Лошите дървета нямат никаква полза, разбирате ли? Това иска да ви каже Бог. Лошите дървета нямат никаква полза, защото те дават лоши плодове. Защо му е на някой лош плод? Какво ще го прави? Той няма какво да го прави. И всяко дърво, което не дава добър плод, което не е добро, се отсича и се хвърля в огън. И тъй, по плодовете им ще ги познаете. Осъждане за лъжливо изповядване. Не всеки, който ми казва Господи, Господи, ще влезе в небесното царство, а онзи, който изпълнява волята на моя небесен Отец. Този стих може би е най-ваденият от контекст някога. Не знам. Много ключов, много важен стих, но много изваждан от контекст. Просто това е... Не знам какво... Просто хората нямат вяра и не могат да разберат този стих. Не, ти когато си повярвал, Бог никога няма да ти каже: казваше Господи, Господи, ама аз ще кажа, никога не съм те познал. Няма такъв вариант. Това е за хората, които не са предали напълно живота си на Христос, не са се обърнали напълно с цялото сърце, не са повярвали на 100%. Те са се резервирали до определен процент и са казали: аз вярвам, толкова ми е достатъчно, не искам повече, така ми е добре, хем ще си живея живота, хем ще си вярвам в Бог и към Него съм добре, и към другите съм добре. Ето, намерих баланса, всичко е окей. Даре, обаче Бог ти казва: не може да служиш на двама господари. Не може да служиш на двама господари. Или си 100% с мен, или си 100% без мен. Не можеш 50 на 50 да се разделиш и всичко да ти е наред, да си в някакъв съвършен баланс. Когато си извън Бог, абсолютно всичко ти е в дисбаланс. Така че няма такъв вариант, който малко да си в света, малко да си при Бог и всичко да е наред. 100% на 100%. Ти избираш, не можеш да служиш на двама господари. И мнозина ще дойдат и ще ми кажат в съдния ден: Господи, Господи, не пророкувахме ли в Твое име? Важно уточнение. Кой може да пророкува? Нима невярващ човек ще тръгне да пророкува и въобще да прави каквото и да е. Не, това се отнася за вярващи хора. Такива, които са повярвали до такава степен, че са почнали да пророкуват. Защото за да пророкуваш, ти трябва да вярваш. Трябва да вярваш, че можеш. Трябва да вярваш, че Бог ти го е дал. Трябва Бог да ти го даде. И Бог се обръща към тия хора, които вярват. Обаче, Господи, Господи, не пророкувахме ли в Твое име? Нали все едно? Ние не правихме нищо от себе си. Някой, като стане на въпрос и те: не брат, аз да не кажа нещо от себе си, аз само духа да ме води, аз не искам нищо от себе си да правя, искам всичко Бог да ме води. Давай, ама ти като седиш на едно място, той Бог не може да те води. Ти трябва да направиш някакви действия. Трябва да почнеш да говориш и Бог ще те води. Разбираш, ти докато мълчиш и чакаш той да ти отвори устата си едно. Не мисля, че работят така нещата. Янко, Катя, здравей, добър вечер. И това се отнася за хората, които са повярвали и нали са пророкували в името на Господ. Добре.
до сега нищо лошо. Не изгонвахме ли бесове в Твое име? Това, за да изгонваш бесове, също трябва да имаш вяра, че Бог ти е дал цялата вяра, да мачкаш змии и скорпии, да гониш всякакви нечестиви духове, да изцеляваш, да освобождаваш, каквото си вързал на земята, вързано ще е на небето, каквото си освободил на земята, свободно ще бъде на небето, да си повярвал в тия неща, за да можеш да изгонваш бесове. И най-вече те добавят в Твое име. Значи всичко сме изпълнили и в Твое име, нали, все едно нищо от нас не сме си направили, всичко е било по Твоята воля, по Твоето водителство. И не правихме ли много чудни дела в Твое име? Напълно възможно. Какво ти каза Словото? Всичко е възможно за този, който вярва. Няма нещо невъзможно. Така че ти можеш да правиш не много чудни дела, ти можеш да правиш много велики дела, че и повече от делата на Бог, ти казва Словото. И ще правите много велики дела, че и по-големи от тези, които аз съм правил. Това е немислимо. Това е немислимо. Дори и сега няма по-голямо дело, което аз въобще да призная, от делото на Господ Исус Христос. Аз съм никой в сравнение с Него. Да правя същите дела като Него, окей, но в никакъв случай не съм му равен. В смисъл, реално на небето сме му равни, но аз избирам да се поклоня като на Господ. Искам Той да е над мене, искам Той да расте, аз да се смалявам. Искам да със смирение да съм пред Бога, с богобоязън, да имам страх от Бога. В смисъл, страхопочитание е по-скоро, не страх. Така, и тия всичките хора, дето правят всичките тия неща, нали? Бог казва, и тогава ще им кажа открито. Няма да шикалкавя, няма да кажа може би така, може би иначе. Никога не съм ви познавал. Махнете се от мене, вие, които вършите беззаконие. Сега тук се объркваме и си мислим, че Словото има противоречие. Но Словото не се противоречи. Това е абсолютен факт и истина. Тогава как да разберем това нещо? Ами, обръща се към хората, които обърнали са се към Бог, повярвали са, правили са каквото са правили, водили са служение, станали са си пастори, изцелявали са, гонили са, много чудни дела са направили в името на Господ Исус Христос. Естествено, разбира се, ти можеш да ползваш цялата власт, която ти е дадена в името, поставено над всяко друго име. Не виждам нищо сложно. Така. И защо Бог им казва, никога не съм ви познавал, махнете се от мене, вие, които вършите беззаконие. Защото тия хора, как да го съпоставя, с устни се приближават към мене, но сърцата им стоят далече от мене. Ти нямаш персоналната връзка. Ти не си, може би влезнал си през вратата, но в някакъв период ти си се пуснал от Христос и си почнал да си вървиш сам. Вече не ти е центъра и всичко, което правиш Христос, не ти е същността, не те води Христос, вече сам се водиш. Вече не те държи за ръка, нали, и да вървиш след Него. Не го познаваш, нямаш познание за Бог, имаш цялото знание, вършиш всичките велики дела, но Бог ти казва, никога не съм те познавал, защото ти не търсеше мене преди всичко, не търсеше небесното царство, търсеше знамения, пророкуване, изгонване на бесове, чудни дела, търсеше всички тези неща, човешка слава, човешка суета, човешка мъдрост, всички тези работи, ти ги предпочете пред това да изградиш връзка с мен, да търсиш мен, аз да бъда най-важното нещо, аз да ти бъда канарата, аз да ти бъда основата и центъра. Защото без мен няма нищо от тези неща, няма нищо, което да е станало без мене. Всичко, което е станало в началото беше Словото и Словото беше в Бога и Словото беше Бог.
И всичко чрез него стана и нищо не е станало от това, което е станало без него. Абсолютно, абсолютно. За тия хора Бог им казва: никога не съм те познал. Защото реално, затова казвам, че аз познавам Бог. Аз познавам Бог, Той си е винаги тук в сърцето ми, винаги си е до мене, винаги абсолютно го познавам, Той ме познава и аз познавам своите си и те вървят след мене. И аз им отварям вратата и на паша ги водя и ги прибирам и вода им давам да пият. Разбирате ли, Той не познава всичките по име и аз познавам пастира си. Аз познавам пастира си и чувам гласът му и съборя по неговия глас. Всички други гласове, които идват към мене, аз ги отхвърлям, само и само да чуя гласът на моят пастир. Алелуя, това беше много красиво, духа. Много красиво, алелуя, благодаря ти, Господи. Много яко, много ме кефи. Човек, духата как ги подрежда думите, направо някой път съм озадачен, просто колко красиво излизат думите. Но е хубаво. Една е правилната основа. Дайте да видим сега, да ударим в центъра. И тъй, всеки, който слуша тези мои думи и ги изпълнява, ще го прилича на благоразумен човек. Слушаш тия думи, четеш тия думи, приемаш тия думи, обаче живееш ли Словото? Прилагаш ли това Слово в живота си? Живееш ли в това, което си прочел? Изявяваш ли го в живота си или само си го прочел? Знаеш го, но си живееш както си знаеш по-старому. Живееш си... Не живееш по Словото, разбираш ли? Аз напълно живея по Словото. Винаги във всяка една ситуация, винаги ми идва Слово, винаги каквото и да стане, веднага ми идва тук Слово. И за мен, и за някой друг. И направо живея Словото. Тогава Святия Дух, който сме запечатани с него, оживява Словото и то вече става в съществувание. Тогава вече изпълняваш и прилагаш Словото за живота си. И Бог ще оприлича такъв човек на благоразумен човек, който си е изградил къща на камък, който си е поставил вярата на канарата Исус Христос. Амин. И заваля дъжд, дойдоха проблеми, пройдоха реки, още проблеми, и духнаха ветрове, пробваха се да те оплюят, да те съборят, всичките неща да ти направят. И връхлетяха върху къщата и тя не рухна. Всички тия неща, дерзайте, аз победих света, но ще имате скърби. Всички скърби дойдоха, всичкото зло дойде към тебе, всичкото обвинение дойде към тебе, всичкото неверие дойде към тебе. Обаче твоята къща не рухна. Защо? Защото основата й беше положена върху камък. Абсолютно. Ти си избрал да положиш вярата си на канарата Исус Христос. Няма помръдване тая канара. Каквото ще да стане, закотвяш се на тая канара и каквото и да дойде в живота ти, ти оставаш непоклатим. А всеки, да видим другата страна, всеки, който слуша тези думи и не ги изпълнява. Демек, в Коринтияни мисля, че се казва: и те чуваха същото слово, но не им принеси никаква полза, понеже не примесиха чутото с вяра. Ето, ти си чул тия думи, прочел си ги тия думи, обаче не си ги повярвал. Не си ги примесил с вяра и те не са ти принесли никаква полза. И ти вече защото нямаш вече основа, нямаш надежда, нямаш вяра, нямаш къде да я положиш. Не си я положил на канарата Христос. Така, ще оприлича на глупав човек, който си изгради къща на пясък. Никога никой няма да построи къща на пясък поради куп причини, а ще я постави на твърда основа. И заваля дъжд, и пройдоха реки, и духнаха ветрове, и се устремиха върху къщата. И тя рухна и се срути напълно. В други преводи се казва: и падането й беше гръмко. Демек с гръм и трясък с гормоляса направо. Абсолютно, то е... Абсолютно. И след като Исус изрече тези слова, много яко нещо искам да поясна тук. Това не е просто текст
от някаква книга. Това не е някакъв бездушен текст, който четеш като книжка преди лягане. Това са словата на живият Господ. Това е много по-голямо от всеки текст, всяка дума и всяко нещо въобще, което съществува. Това е Слово. Това е правилната дума за обращение към Словото. Това е Божието Слово, не е Божият текст. Текст е много простовато. И аз мога да напиша текст. Ти можеш да напишеш текст. Всеки може да напише какъв текст си иска. Няма значение дори дали има смисъл или не. Всеки може да напише текст, но не всеки може да напише Божие Слово. Абсолютно. Множеството се чудеше на учението му. Представяш ли си да чуеш това нещо лично и персонално от Христос? Защото той ги получаваше като такъв, който има власт. Много силно. А не като книжниците и фарисеите. Ей, тук вече идва същината. Защо им казва, никога не съм ви познавал, махнете се от мен? Защото те с уст не се приближаваха. Имаха цялото знание, но нямаха познание. Нямаха тая лична връзка с Бог. Бяха са от същината, бяха се отвърнали. Бяха се отдръпнали от благодатта. От това да обичаш ближния си, от това да помагаш на другите. Те бяха се възкачили на престоли и гледаха хората от високо и си казваха, благодаря ти Господи, че не съм като тези грешници там долу. Благодаря ти, че сме избрани, святи, спасени, всичко, нали, няма проблеми. Другите там долу да погиват. И те няма да се занимават с тях, защото под нивото им не могат да се занимават с простолюдието. Нали? Ние си гледаме Синедриона тук, всички, които сме си, нали, избрани от Бога и това е. Не работи така нещата. Всеки един човек е важен за Бога, дори най-минималният на земята. Е също така важен, колкото и най-значимия на земята. За Бог говоря. За хората, те си ги разграничават както си искат. Но това е много яко, и това абсолютно съм го приложил в живота си, абсолютно ще го приложа още повече, Бог да ми дава сили да го изявя, да получавам като такъв, който има власт, защото Словото казва, Павел казва, и получавайте с пълна увереност, с пълна твърдост и мъдрост. Това, което говориш, то се усеща, ако не си сигурен в него. Усеща се, ако имаш някакви предразсъдъци. Усеща се, ако не си го повярвал наистина. Аз го говоря това нещо с цената на живота, се заставам за всяка една дума, защото това е Словото на Бог. Това не е моето Слово. Не съм си го измислил аз. Аз се боря по него. На мене ми е открито. Аз съм го приел. Аз съм го повярвал. Аз съм го живял. И затова искам да получавам като човек, който има власт, а не като книжниците и фарисеите. Демек, искам да приведа хората към познание на Бог, а не просто към знание. Знание мога да дам много. Повърхностно, нали? Това е като да прочетеш Евангелието и да се запознаеш с историята отгоре, нали? Да ти се навържи Христос, какво е направил, всичките неща, нали? Да се запознаеш с историята. Това е знанието, това е повърхността. Но в дълбочина, като почнеш да вярваш и Бог ти даде разбиране, разбираш колко по-дълбоко е това нещо, отколкото повърхността. А много хора седят на повърхността и си мислят, че всичко им е ясно и че са разбрали всичко. Затова знание без познание стигаш до никога не съм ме познавал. Няма нищо лошо от това да знаеш, но по-добро от това да знаеш е това да познаваш Христос лично. И Той те уверява, че няма да те отхвърли, няма да ти каже тия думи, няма спасените да дойдат на съд, който отвори вратата, аз ще ям с него, ще пия, ще му бъда приятел, ще му бъда Бог, ще му бъда брат, ще му бъда Господ, всичко ще му бъда и той ще ми бъде, аз ще му бъда пастир, той ще ме следва, аз ще му показвам. Няма проблеми, всичко е съвършено. Това е, приятел.
Благодаря ви, че бяхте в този лайв. Ще кача повторение в YouTube, който иска всеки да гледа, който е изтървал. Бъдете благословени с мир, любов и радост. Вие и вашите семейства. Нека това слово да ви е принесло полза и да израстете, да го преместите с вяра и да израстете. И нека Бог да има грижата за всеки един. Молете се, не спирайте да вървите по тясната пътека. Любете Господа и се смирявайте пред Него и пред човеците. Защото, както казва Господ, аз съм кротък и смирен по сърце. Бъдете и вие кротки и смирени по сърце към всички. Бъдете благословени в името на Господ Исус Христос. Амен. Благодаря ви, благодаря ви. Ами, лека вечер. Ще се видим отново пак някой ден, когато Бог благоволи и на мен ми се отвори прозорец време. И да, лека и благословена вечер.